Имам едно признание да направя. Айде, давай. В тази улица минавам пред мен, това е много хапто. И ми е тръхваме. Той е на мен. Нови места, където са. Дължите се намазват направо. Не съм се бръснал гладко от сигурно години. Забрал съм какво е. Вчера, както виждате, излезнахме с Венци малко да поснимам. Стрит фотографи с Венци. Го питах какво мисли за моя мустак. It looks like you are eating curry soup with no hands and it got onto your mustache area. Какво да направя, поне си откровен. Свежичко, бабко. Остана още една штрих. Така, погрижихме се за мустака. Сега следва. Нека ви покажа нещо. Тук има тениски. Yes, има бели, черни и най-вече розови. Розови. Още цял пакет на отворени розови. Трябва да направя малко доставки на тениски. Ето, виждате. И да си поговорим за мустаци. Чи правим с Венци стрит фотографи. Формай мустаж. Благотворително. Глупости говоря. Да, и Венци минахме покрай тази църква. Как се казваше тази църква? Holy Spirit Christ. Да. И Венци сети, че това на първата снимка, която е продал някога, е на тази църква. И изглежда... Това е от серията, но не точно тази. Не точно тази, те. Да. Че е да направим. Вау, very nice, very beautiful. И е забила за благотворителност. И като кажа Венци за тази благотворителна кауза, няма как да не отметнем какво е Мувембър. Ма ли някой да не знае какво е? Мувембър. Венци, как се почувства тогава? Спомняш ли си? Почувствах се седна, никога не съм чувствал такава, такъв раш от емоции. Да видиш сол от върху твоята снимка. Не, бе, верно. Когато... Да, бе, наистина. Наистина, наистина, беше много яко. Мисля, наистина ми стана някакво... Пре колко време беше? Пре колко време беше? Години. Докато отговаряте в коментарите, аз ще тръгвам, че хората ме чакат да им доставя тениски на Mad Stories. Благодаря на всички, които от вас се поръчали. За тия, които не знаят, това е моят бранд Mad Stories, което не е мърч, не е модерен бранд за тениски, а е бранд, с който аз работя за клиенти и творя и правя видеа и контент и социал медиа маркетинг, etc. Тече, няма вече повече тениски, не може да си поръчате, но някой ден може пак да има. На madstories.eu очаквайте или тук в YouTube. Аре, хуй. Това е за вас. Свежарско, между другото, човек да се подбръсне малко гладко. Чувствам се много шарп. Пак ще има коледен базар тази година. Въпреки короната. Сега за мустака да кажа. 2-3 питърки. Защо реших да го пусна този мустак и да се включа в инициативата на Мувембър? Колкото да е стара и стъркена, и вече някои хора да се присмиват. Видяхме, че ще има коледен базар, въпреки COVID. И мисля, че не е лошо нещо. Аз не омаловажавам тази болест и присъствието й, не отричам вируса и така нататък. Мисля, че трябва да се пазим и не усмивам това нещо. Обаче, според мен, наличието на страх сред хората е не по-малък проблем от самия вирус. И мисля, че забравихме, че на света има и други болести и че не е всичко е COVID и че в момента има хора с хронични заболявания, които имат ограничен достъп до своето лечение само заради COVID. И затова реших да изразя моята позиция, като си пусна мустак, като се включа в
Movember движението. Просто така да го нося на лицето си един месец и когато някой приятел ми попита какъв е то абсурден мустак, да му обясня моята позиция. И това е. Така мисля аз и казвам, че е правилно. Нито грешно. Но откровено казано, короната беше един спусък, който ме накара да се пусна този мустак то ноември. Също аз го пуснах просто на шега сутринта на първи. Много хора ми писаха и осъзнах, че много млади хора не знаят за тая кампания, а пък аз се намирам за важна. Научих за нея преди много години и прочетах за нея в един учебник по маркетинг, защото там даваха за пример този начин за набиране на средства, колко е креативен и колко вайрал е станало заради тия смешни мустаци. И всъщност аз мисля, че това е една чудесна идея и мисля, че как да се изразя, съм политически коректен, младите бели европейни мъже също имат тяхното здраве и тя подкрепя рака на простатата и на тестисите и менталното здраве на мъжете и последните години е помогнал за това да са намали доста броя на самоубийства при мъжете. И мисля, че това е чудесна идея, защото мъжете много често просто се правят на мъже и не говорят за техните проблеми, емоционално здраве и така нататък. И мисля, че това е супер и че по този начин аз искам да разпространя това послание и мисля, че това е важно за мъжете. И за хората като цяло, не ме разбирате го грешно, нали? Но в случая това е. Така че винаги съм искал да се включа, просто съм смислил, че ще изглежда абсурдно и затова не съм го направил. Мисля, че като цяло този мустак не ми седи много добре. Това е една тренировка за човека и неговото възприятие за себе си, за нашата суетност. Защото ние понякога твърде много се представяме за неща, какво си кажат другите за нас, като ни видят, как изглеждаме. Суетата не беше ли смъртен грях, бе? Истината е, че на повечето хора не им пука как се облякал днеска и как изглеждаш, дали са абсурден с този мустак и не. И отношението на хората към мен не се е променило. По-скоро са любопитни защо го правят, защото очевидно на някой му се струва странно. Това е една допълнителна, прекрасна причина за това нещо. И окоръжавам всеки не да си пусне мустак, защото може и да не си пуска. Между другото, за тия, които не им расте мустак и са мъже и искат да помогнат, на movember.com може да намерите и други начини. Може човек да се движи също, за да се включи в Movember и така нататък. Вижте го това. Но окоръжавам всеки е така един ден в седмицата да се облече с дрехи, с които не се харесва, да изглежда по начин, по който не се харесва, за да види, че it's not a big deal и че това не е най-важното. Окей? И така, моите приятелици, това беше всичко за този път. Благодаря ви, че участвахте в този импровизиран влог. Остана ми аз да разнеса малко тениски още днеска. Който се поръчал. Ако остане... Оставям ви, ние се продължим с трети фотографито. Давай, да. Не, бе, чул, просто... Какво каза, кър? Чул да го включа в тези... Къде? Из епизод Свето. Кой тук? Да направя един влог и тази, ма. Ай... Кой е Тома? Ай, а? Е, а? Сега, и Тома Христо, не ли? Аре, продължавам.